Ако обичате да отглеждате цветя и зеленчуци, но нямате земя. Обърнете внимание на този кокосов въглероден блок, напоен с високотемпературна стерилизирана и пресована вода. Голяма купа с почва става рухкава и дишаща, насърчавайки растежа на корените на растенията. Освен това, той има способност за задържане на хранителни вещества, така че е много подходящ за отглеждане на цветя, плодове и зеленчуци. Дори след години на многократна употреба не се оплътнява. Освен това, ние го предлагаме на благоприятна цена с безплатна доставка. Кликнете върху връзката под видеото, за да го закупите. Подходящ е не само за отглеждане на домашни цветя, зелени растения и зеленчуци, но може и да подобри оплътняването на почвата. Сега има директна фабрична разпродажба на половин цена с безплатна доставка. Тази оферта е валидна 3 дни. Ако видите тази информация, кликнете върху връзката подолу. Ако можете да поръчате, промоцията все още е в ход. Ако не можете да поръчате, промоцията е приключила. Ако имате нужда от него, кликнете върху връзката под видеото, за да го закупите.